И здравейте, скъпи приятелчета, и добре дошли в едно ново видео, което ще ви покажа как да влезете в Discord сървъра на дупката SMP. Аз естествено съм Cobra 7A, ако не ме знаете. Това е официалният канал на дупката SMP, което го направих току-що. И така че абонирайте се с камбанка и това видео очаквайте го сега. Сега ще ви покажа. Значи, за да може да влезете в Discord сървъра на дупката, трябва да отидете в профила, където е профила на дупката SMP в Instagram. В случая, ето. Така. Това е инстаграма на сървъра. И след това, отдолу където пише един Discord линк, натискате го. И така почва да ви зарежда и ще ви прати в един сайт, който е discord.com invite, да се присъедините в този Discord сървър. Ето така се показва, приемане на покана, влизате си в Discord, така. Така, зарежда ви. Ето тук сървъра. В момента аз съм Молнера и тук виждате всички канали, които... И сега, за да може да играете в сървъра, трябва да отидете първо да прочетете правилата. Нали, четете си. После като си ги прочели, отивате в кандидатури. И ето това е кандидатурата за whitelist. Отивате тук където е и избирате кандидатура whitelist. Когато отидете на Click Me, така, хубуш, и почвате да пишете въпросите. След като сте приети, ще получите роля whitelist. Ето. Ето, такава роля whitelist. Ще я получите. И ще виждате IP версията, коя е да играете. Ето. В момента е втори сезон на дупката. Още не е готов сървъра, просто е направено така. Така че той горното е от сезон 1. Даже сега ще го изтрия. Така. Играйте си. И така. И е тук където е YouTube категория. И тук са всичките канали. И тук където аз винаги като качвам в моя канал, гейминг канал. Ето първото съобщение от канала ми. И после тук този бот, като кача ново видео, се започва. Ето как качвам. Като качвам видеа. Сега още не са качвали другите. Така че това е видеото, което дето ви показах. Влизате в инстаграма на дупката SMP, отивате където е линка или си го копирате и си го поставяте. Ето, ако сте го копирали, отивате където е плюса, където и вече имаш покана, присъедини се към сървър
поставяте командата и присъединяване. Това е. Много лесно, много запомнящо се. И ако имате някакви въпроси, пишете, отваряйте билети и така. И не забравяйте да се... Това е всичко за днес. И не забравяйте да се абонирате за моя канал Кобрата и за официалния канал на Дупката SMP. Така че пожелаваме ви приятен ден и ви очакваме с нетърпение. Сега сме 21. Ако стигнем повече хора, ще има много забавления и всякакви други неща. Но само ако вие се присъедините. Така че, благодаря, че гледахте това видео. Абонирайте се с камбанка и очаквайте следващото видео на Дупката SMP. Чао!